Здравейте, приятели на земеделска техника и споски. Днес пускаме за продажба една рулонна самопреса марка Кроне, модел KR155, система на връзване мрежа. Машината е без компютри, супер опростена. Силно препоръчвам за начинаещите земеделци, които не са работили с такъв тип машина. Вериги. ...540 оборота, като препоръчителна мощност на трактора минимална от 40 конски сили. Имаме малко по-широк подбирач от останалите кронете, които са като например KR150. Тук е 155 см. Т.е. и е високо продуктивна. Продава се комплект с кардана, проверена, готова за качене, както и на място на обучение, за обучение на наш клиент, който дойде на място. Цената е 12 800 лева. За допълнителна информация оставам на ваше разположение на телефони 0893 94 9898. Хубав и слънчев ден, приятели!